летището на Бали. Даже и спа има. Изцяло са запазили културата и тук. Това е емблематичния водопад, който е в летището на Сингапур. Мисля, че се води най-големия водопад, разположен във вътрешно пространство в света. Летището на Сингапур също се води едно от най-хубавите. Те с Доха общо взето година за година се съревновават. Но да, страшно е красиво. Ето го и от по-горен ъгъл. Между другото, намира се на терминал 1. Т.е. ако кацнете на друг терминал, можете просто да си вземете шътълбус напълно безплатен. Може би 15 минути. То се излиза извън терминала, на който сте кацнали. Не знам дали може с тези влакчета. На мен ни казаха, че само с автобус. То си е направено като туристическа атракция и между другото е огромно. Това цялото нещо, което виждате отвъд зеленината и водопада е мол. И даже не може да разберете, че е летище, ако не знаете. Ето да видите мащаба, за който ви говоря. Даже не знам на колко нива надолу продължава. Много. От летището има такива влакове, нещо като тяхното метро, само че не се води баш метро, по-скоро като влак си е, отделно има метро, но са много удобни. Ето тук има карта, аз още нищо не разбирам и не се ориентирам, но обслужват почти целия град и като цяло доста добре има развит градския транспорт, защото тук насърчава това хората да не карат коли. Даже са в така значително по-скъпи от цените, които са в другите държави. И отделно, за да може само да си карате колата, има един като лиценз, който трябва да си купите, който е от 120 до 200% от стойността на колата. Представяте си за какъв ценз става въпрос, ако искате да се придвижвате в Сингапур с кола, така че градският транспорт, те имат голям интерес да е добре функциониращ. Ето вижте колко интересно е направено, показва ви къде сте вие и колко минути ще ви трябва да стигнете до крайната си дестинация, да кажем, че искате да дойдете тук. Така цялото трасе го минавате и ви пише, че ще ви трябват 54 минути. Това е една от забележителностите в Сингапур. Намираме се в арабския квартал и тази джамия е така една от емблемите. Сега ще видим дали пускат да се влиза, защото някои джамии не пускат други религии, освен мюсюлмани. Аз не съм и облечена много подходящо, но да видим. В арабския район на Сингапур. Той не е само арабски, по-скоро, нали, Middle East, има много турски ресторанти, даже по-скоро за момента ми се струва турски, но си арабски. Толкова всичко се наблюдава, даже ето сега ще ви покажа
Тук Turkish Delights, предлагаха ми сладолета, ама то аз утре отивам в Истанбул, така че не могат да ме впечатлят. Но съм се запътила към едно кафе, което видях в Инстаграм и което ми беше мъст спирка за Сингапур. Надявам се наистина да е добро, но най-малкото си струва за концепцията. Ще ви го снимам и съм много развълнувана. То се оказа, че не е далеч от моят хотел, даже пеша дойдох. Да, stay tuned! Ето вече стигам до бизнес центъра на Сингапур. Това е един от известните хотели. Ето тук вляво сингапурската версия на Лондон Ай. Мисля, че се води най-високото такова виенско колело в света. Но не знам кой ги е задминал. Дали е лондонското или е някое друго. Ще ви излъжа. За момента впечатленията от Сингапур са ми, че е доста спокойно. Сега аз не съм била съвсем в най-централната част, бях само в арабския квартал, но все пак не мога все още да усетя този туристически така пренаситен дух, който присъства принципно в по-големите градове. Сега ще видим как ще е в по-централната част, защото аз се доближавам. Отивам до известните им градини. Това, което за момента също забелязвам, макар да четох, че при разрастването и развитието на Сингапур 90% от растителността е била махната, то разбираемо. Тук само това е имало, за да се построят тези сгради, няма как. Но още от 70-те години има такава политика Сингапур да е зелен град и наистина се усеща. Навсякъде има растителност, всяко едно свободно пространство са го запълнили с някакъв вид градини, растения. Виждате още от самото летище как ви посрещат. Сега градините, в които отивам също, те са така символ на Сингапур. Отделно по сградите също има такива зелени пространства. По много смарт начин е строен града и определено се забелязва. Да ви споделя за една прясна ситуация от Starbucks тук, която имах и която и в Индонезия ми се случва, в Турция преди да се науча как да си поръчвам по същия начин. Значи в тези държави те не знаят какво е дълго еспресо. И като си поръчате еспресо, ви го правят буквално е така един пръст. А ако помолите да е по-дълго, не разбират. Значи черно дълго кафе, което за тях е филтър кафе. Американо. Значи дабъл, т.е. двойно еспресо. Някакси наистина не мога да променят въобще какво им обяснявам. И аз казвам, не, просто пуснете на машината малко по-дълго. Дабъл! Пак се започва разговора от начало. В Бали също аз се примерих в един момент и еспресото ми го носиха такова италианската версия. И си добавя малко минерална вода, ако не искам да го пия толкова силно.
Тук също даже стана лек проблем, защото те не са толкова мили, колкото в Индонезия. Аз тук идвам с така едно хармонично настроение и съм свикнала всички да ме поздравяват, да се усмихнат и да са мили. В Сингапур има лек контраст с Индонезия. Не казвам, че са груби, просто спрямо Бали не са толкова мили. Да, в Турция по същия начин не можеха въобще да ме разберат какво е дълго кафе. Не знам, кажете, ако имате някакви съвети как да си поръчвам дълго еспресо в останалите части от света, защото до такава степен съм свикнала в България това нещо да го пия и да се разбирам и на всички да им е ясно какво представлява дълго кафе, че срещам трудности в Европа. Във Франция нямах проблеми, там си имат едно... То се нарича баш дълго кафе, кафе алонже. В Италия също много не се разбираме. Не мога да се сетя за други части на света, честно казано, как е било, но така по най-пресните ми впечатления просто не знаят какво е дълго кафе. Ето това е входа към известните градини Gardens by the Bay. Ето там трябва да стигна след малко. Честно да ви кажа, тези градини наистина са огромни и то не са само те. Има още поне 2-3 такива пак забележителности около тях. Едното е ето това, което е Cloud Forest, Flower Dome. Те просто се плащат. Те се намират ето там. Те са като ботанически градини. Едното е с цветя, другото е... мисля, че пак са някакъв тип градини. Аз нито имам време да влизам в тях, нито чак такъв интерес. Аз колкото и да се подготвям преди дестинациите, на които ще ходя, честно казано, тук си мислех, че за 10 минути се обикаля и съм готова, но особено ако тръгнете да ги посещавате всичките, другата атракция, която можете, тук тази част, между другото, е безплатна. Вечер има и светлинно шоу, може би ще го оставя за утре, няма да се връщам пак до тук тази вечер. Да, и двете са безплатни. Вече ако искате да се качите там горе, ако виждате има хора, които се разхождат, това е платено. Та ако тръгнете да ги обикаляте всичките възможности наоколо, преспокойно половин ден не ви мърда. Сега може би си заслужава, не знам, трябва да си проучите, зависи какво ви харесва да правите, зависи колко време имате, какъв ви е бюджета. На мен не са ми правите да ги видя всички градини, по-скоро тези дървета така са хайлайта. Ето това е платената атракция, за която ви говорех. Струва 14 сингапурски долара да се разходите на това мостче, което е около 20 лева. Сега не е лошо. За още 14 може да се качите там горе. Не знам аз дали да ви го препоръчам или не. Честно казано, чуда се дали да се качвам. Дойдох с идеята, че ще се кача, ама не ми изглежда толкова впечатляващо, ако трябва да съм честна. Тук тези като базари за храна, те са за бързо хранене и има най-различни, като как да ги нарека, будки с ястия от различни краища на света. Сега най-вече са азиатски, но някои са типични сингапурски, има от Индонезия, най-различни специалитети. Ето с това се отличават, че пред вас всичко готвят. Между другото, някои от тях имат и звезди Мишелин. На всичко има снимки, обяснено е. Ето така изглеждат. Водят се по бюджетна опция, но за сметка на това, като сте тук в Сингапур, ви препоръчвам поне една вечер или един обяд да прекарате тук, да си изберете нещо и да имате
такъв типичен кулинарен експириенс. Типичната риба барбекю, тя е много известна за тук. И това е място, на което правят само риба и някакви морски дарове, така че би трябвало да е добре. Ето тук човека ми даде устройство, както виждате. Аз така добре си заредих таблата. Надали ще ям всичко, но поне да пробвам. Ето това руце, което виждате тук, също е много типично. Казва се попия и вътре има някакви зеленчуци. Тук си взех един пържоляк в това пакетчето, а тези зеленчуци си ги взех само заради зеленчуците. Ориза може би няма да достигна до него. Много са типични тук, всякакви такива сокове правят. А това пиле, искам да ви покажа опашката за него. Още 6 часа. Сигурно по-късно става километрична. Реално то е много известно. Китайско е и е от китайците, които са се заселили в Сингапур преди години. Реално е много семпо. Сега ще се опитам да се доближа да го видите. Ето само ориз, бял пиле и мисля, че соса е по-специален. Чак толкова да чакам за едно пиле. Сега сигурно е хубаво, но аз не съм много фен на месото, така или иначе ще пробвам рибата. Така, обратна връзка. Устата ми гори. Аз принципно харесвам пикантно, но тук беше някакво друго ниво. Честно казано, 2/3 от нещата не ги изядох. Малко кофти за food waste, аз хич не съм фен. Но просто исках да пробвам различни неща. Едното от нещата, които си бях взела, се оказа сладко. Зеленчуците също. Тук в Азия всичко, което е с сос, има захар в него. Даже като бях в Бали се шегувахме с един местен, че... Защото аз го питах какви са индонезийските десерти и той ми каза, то основното е десерт. И то наистина е така. Даже сега си взех един такъв сок от лайм само и жената я питах поне 5 пъти, не се шегувам. Даже исках да преведа с Google Translate, за да съм сигурна и я следях в ръцете какво слага, да не ми сложи захар. Рибата, която пробвах, между другото, не беше лоша, просто супер пикантна. Не е съвсем моя вкус. Доста е далече от европейското. Аз пак се водя така сама себе си се определям като фуди. Бях получила кои ястия биха ми подходили на вкуса. Да не съм експериментирала супер много и пак не е моето просто. Ще видим утре дали ще дам втори шанс. Може да отида на някой друг фуд маркет или да пробвам това въпросното пиле. Той изглежда по-леко. Тогава сега се разхождам в Чайнатаун. Покажа един от най-футуристичните магазини на Apple, които съм виждала. По средата на реката. И на фон небостъргачите. Наистина е... Уау, тук! Не знам дали те живеят в бъдещето или ние сме леко изостанали, но... Определено има разлика.